Здравейте, аз съм Николета. Аз съм Ангел. И ние сме основателите на Pathways. Pathways е изпитен център за TOEFL, изпит, който се изисква от над 5000 университета по целия свят, държавни агенции и компании в над 80 страни. Освен, че провеждаме изпита в страхотни условия, нашия екип администрира пробни TOEFL изпити всеки петък, за да даде възможност на наши външни ученици да свикнат с формата и да постигнат максимални резултати. Пробните изпити се провеждат в реални условия и в компютъризиран вариант и се оценяват по идентичен начин с реалния изпит. Pathways предлага подготвителни курсове за изпита TOEFL, водени от англичани и българи, завършили престижни университети в Англия и САЩ. Pathways също е изпитен център за САД, изпит, който се изисква за кандидатстване в САЩ, както и за кандидатстване в Американския университет в Благоевград. Ние сме единственият такъв център за региона и имаме капацитет от 30 кандидата за изпитна сесия. Освен реалния изпит, Pathways администрира пробни САД изпити всеки петък, давайки възможност на кандидатите да придобият нужната увереност за полагането на този тежък изпит. От 2013 година Pathways е официален партньор на Американския университет в Благоевград и предлага множество консултации на своите и външни ученици относно ресурсите, които университетът предлага, възможности за стипендия, както и организация за посещение на самия кампус. Един от основните акценти на школа Pathways, това са изпитите Кеймбридж. Техният авторитет и важност са безспорни, защото това е пожизнен сертификат, който показва в цял свят, че ние владеем определено ниво на английски език. Изпитите действително са предизвикателство, защото тестват всяка една страна от езиковите умения на учениците. Но тук в Pathways вие действително ще намерите една прекрасна атмосфера, в която да се подготвяте, педагогическо майсторство, с което да се чувствате комфортно, а също и прекрасни технологии, които да улесняват толкова трудния процес на подготовка. Мисля, че това е едно място, където чудното съчетание между атмосфера, усмихнати администратори и вещи преподаватели ще ви изведе действително към един път, който свършва с прекрасна градина на знания и на социален живот. В Pathways съм от 2 години и съм много щастлива, че съм част от този прекрасен екип. Първата година посещавах курс за сертификат на Кембридж, по-точно за втори сертификат, и съм много благодарна на моята учителка, тъй като ако не беше тя и страхотния екип, аз нямаше да се справя на такова високо ниво и може би изобщо нямаше да взема сертификата, ако трябваше да разчитам сама на себе си. В Pathways много се мотивирах и се научих как да уча, как да научавам нещата, как да си водя записки, което е много полезно, както за самия изпит, така и за университета след това. Да, наистина сертификата Кембридж не е шега работа, защото в началото си мислиш, че можеш да се подготвиш само самия изпит, когато се явиш на него, ако не познаваш компонентите както трябва, просто държиш едно blank face през цялото време и не знаеш на къде да поемеш. И това е наистина много важно да имаш учители, които да те подготвят както трябва. Аз завърших курс TOEFL в Pathways и съм изключително доволна от курса. Успеваемостта на Pathways е всеизвестна в Пазарджик и навсякъде, тъй като подготовката, която ни дават, усмихнатите лица, които ни посрещат, успеваемостта навсякъде и в България, и в чужбина на учениците е много популярна. Вече втора година уча в University of Essex и дори имаме ден на кариерното развитие в Pathways, който изключително много ми помогна при кандидатстването. Получих и разпитах за опита на останалите ученици в Pathways и на преподавателите ми дадоха много съвети.
Самият курс TOEFL беше подготвен изключително внимателно, така че учениците да не изпитват затруднения, да отидат много уверени на самия изпит и да не изпитват никакви притеснения по време на изпитния ден или по време на кандидатстването им в чужбина или в България. Аз съм в Pathways от 2 години. Последната просто беше уникална година. Целият екип тук и госпожата много помогнаха. Явих се на втори сертификат на Кембридж. Както казах другите, просто не е шега работа този изпит. Ако не си запознат с компонентите, просто паниката те обзема какво да правя. Просто госпожата тук е уникална, нали, нашата госпожа, която ни преподава, както и целият екип. И така, тук е уникално място, всички могат много да се гордеят да са ученици тук. Аз съм в Pathways една година. 11 клас съм сега. Преди една година не бях посещавала никакви уроци по английски язик и просто реших, че искам да кандидатствам в чужбина и затова положих втори сертификат на Кембридж. Директно втори, не съм взимала първи. И беше много трудно от началото, сега трябва да уча ли, не ми сходи на уроци, но постепенно всичко си дойде на място. Аз съм много доволна, че успях да намеря това място в Пазарджик. Аз съм ученик на Pathways също за 2 години и макар както моите съученички да съм взел втори сертификат успешно, искам да поясня, че в Pathways не се фокусира само върху образованието. Напротив, много важна част е също да разбереш на къде искаш да се насочиш, нещо за което вечно ще си ми благодарен, защото без помощта на учителите и just the staff in general, никога не бих знаел точно какви критерии се изискват от специално учениците за медицина като мене. Исках да кажа, че Pathways дава възможност на различни възрастови групи да изучават английски, от най-малките ученици до най-големите, които вече са се ориентирали и знаят какво учат. Пък ако се колебаят някои ученици, винаги могат да дойдат и да разпитат къде могат да учат или да поискат някакви съвети от администраторите или от учителите. Абсолютно винаги вратите на Pathways са били отворени за нас, учениците, и винаги съм идвала с огромно желание в класовете и в Pathways. Създава една уютна среда, която ти се забавляваш да учиш, която знаеш какво да очакваш, и абсолютно всичките ми очаквания са били сбъднати и всичките ми мечти са били сбъднати благодарение на Pathways. Освен на учебния процес в Pathways, тук се обръща и голямо внимание на извънкласните дейности. За всеки по-голям празник Pathways организира събития. Например, за Коледа имахме много красив коледен концерт с всички таланти от Pathways, а те са много. Като започнем с танцори, певци и всякакви други хора на изкуството, всеки изложи своя талант на концерта. И се получи много красиво нещо. Да не забравяме, че е ежегоден концерт. Да, ежегоден концерт, всяка година се организира. Също така се организират различни ивенти, свързани с игри и с извънкласни забавления, където учениците могат да се сприятеляват и се създава много приятна атмосфера тук в клас. Да, просто в Pathways супер много нови се познават, че се създават, а пък и покрай тези ивенти, които се състоят, много голяма забава пада. Миналата година просто беше паднал огромен сняг и решихме да се съберем една група от хора в Pathways и отидохме, и толкова сняг аз не бях виждала през живота си, по мен, през мен, навсякъде. Всички се подмятахме там, просто беше супер страхотно, само усмивки гледаш навсякъде, снежни човеци, направо уникално, само спомените просто са уникални тук, не знам, супер готино място е.